Здравейте! В момента цъфти едно от растенията, което принадлежи към топ 3 на най-силните имуностимуланти, а именно черния бъс. Него го има навсякъде в България и всеки може да се добие от неговите цветове. А тези, които са закъснели, могат през юни да отидат в планината и да наберат от това чудодейно растение. Защо цветовете са толкова полезни? Защото съдържат витамини от групата С, Б и най-вече флавоноиди, които са силни антиоксиданти. Именно те повишават имунитета и намаляват риска за рак и исхемична болест на сърцето. Как се приготвя чай? Много просто. Берат се плодовете, изсушават се и 20 стръка се стриват, след което се поливат с вряща вода около 300 мл. Ако добавим и 2 чайни лъжички лайка, мед и лимон, то тогава тази смес бързо ще сваля температурата, ще прогони настинката, а последните изследвания говорят, че може да се пребори срещу тахикардия и исхемична болест на сърцето. Довиждане!